Здравейте, дами и господа, и честита нова 2026 година. Днес ще хапваме питая. Някъде я наричат питая, някъде питахая, някъде я наричат драконов плод, някъде я наричат самолетоносач. Това няма никакво значение. Ето това изглежда плода. И най-интересно, че това изключително гранатообразно същество е плод на кактус. В някои по-топли страни си правят едни платформи и отглеждат ето този плод. Той изглежда наистина като дебела тлъста шишарка и се реже много лесно, защото вътре, сега ще видите каква консистенция има. Сега не помня какъв съм взел. Взел съм бял. Вижте с каква консистенция. И сега ще го тестваме. Фактически плодът представлява една изключително плътна сърцевина с множество семчици, междуто всичките от тях може да бъдат покълнати. И си я режем буквално като ябълка, така на две си я режем. Хоп. И тук си я белиме. И хапваме. Ето. Вкусът е уникален, леко воднист, леко цитрусов, леко има нотки на ананас и на ябълка. Зависи от това какъв стадий сте хванали, ако е по-озрял или по-неозрял, може да е по-сладък. Аз съм ял един драконов плод, който беше сладък като диня. Този не е толкова сладък, но пак вкусът е уникален. И най-хубаво, че може да си вземете семена и да си насадите. Цената беше 20 лева на килограм, демек това струва 20 лева. Нали, малко по-скъпичко е, но заведнъж се заслужава. Навън, както виждате, е абсолютен ураган. Надявам се да не ми домъкне някой танкер от някоя страна да изкара. Но ако ми докара някоя палма с кокос, пресен кокос, така голям, ще направя ревю и на кокос. Ето. Така че, молете се да ми докара някоя палма. Това беше от нас, дами и господа. В следващия епизод ще тестваме друго екзотично растение. Друга екзотична грудка, друг екзотичен плод. Ние ви обичаме, обичате се и вие. И екзотичните плодове обичате.